знаете, играта епизод 4 от сезон 1. В миналият епизод играта, която ви представихме, е Elf Bowling 7-1-7 The Last Insult, като искахме да напишете просто Elf Bowling. Класирането във VBOX, Павко види се на първо място с 23 точки, 10 точки по-малко е Expecto Patronum и другите преследвачи, така да се нарекат, макар че са доста надалеч, с Живко, Батко, Геймплей, TM, Ник 1-2-3-4 и така нататък. В YouTube е доста по-интересното, където води Hot Gaming AU с 16 точки, 4 по-малко, на второ място е Gameplay TMBG и на трето място са 3 човека с по 10 точки, Jordan, Dynato и Mega Man. Ето и някои остроумни и глупави коментари, някои са оригинални и така нататък. Така да се насочим към играта, която ще трябва да познавате в този епизод. Gameplay се осъществява, първо да кажа, от Сибъл. Симо, браво на Симо, Симо, браво, браво, ням, ням, ням. Така, значи започвам. Играта излезе наскоро, всъщност не е много стара игра. И е First Person Shooter, т.е. стрелба от първо лице, Втора световна война, като основните участници са немци и руснаци. Битките са истински, така ме накара да кажа Сиво, не знам какво означава това. И те се водят на териториите на Русия, на Германия, на Полша. Тук сега бум, браво на Сиво. Така. Значи в играта вие можете да вземете ролята на пехотинеца, който виждате в момента, или пък както само сега да бъде убитие този. Освен пехотинци, вие може да бъдете и командир на танк, да го управлявате, да си правите Need for Speed по територията на някой вражеска територия. И да, това е. Предполагам, че някои вече от вас са се сетили, някои може да се е играли, играта е развлекателна, не е кой знае колко трудна. Естествено, за тези, които играят First Person Shooter, няма да представлява никакъв проблем за тях да бъде превъртяна. Относно това, което исках да повторя, е, че тези, които са първи в края на първия сезон, ще получат реклама на техните профили в нашия канал. Отделно, нали, за победителя от YouTube и от VBoxer-а, в случай, че някой е забравил. Така, това беше. Оставям ви с последните минути от тази игра. Последните секунди от клипа всъщност и до следващия път. I came to pay. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came.